Здравейте хора, днес ще играем Fortnite. Имам пушка. И аз имам пушка. Ще я разбивам. Оле. Сега ще дойда. Само да ти... Добре хора, бяха малко хора, малко да спрем пауза. Така че днес ще пазаруваме от шопа. Имате предвид, ще пазаруваме шопа. Скучно работа, не е вярно. Ще пазаруваме плащани неща. Пойте, мога да си купя вибакси. Вибаксите са по-скъпи от мене. Може да си купим и това. За Виктор Роял ще си купим това. Или по-скоро не. Да. Като направя 2 кила между другото. Не. 2 кила ще си купя. Да го потърся само. В принцип и този танц какъв е. Е това. Ще си купа като правя 2 кила. Чай съм ги да. Ей, може ей това. Добре, за 2 кила ще си купя нещо, което ще е този глайдер. Чакай да ги сметна. Ще си купа раница. Една раница за 2 кила. Или е тази. Да, Виктор Роял ще си купя нещо добре. Къде видяхте толкова? Така че, като започваме. Само да... не така. Чакай, ще играем сами ще играем. Защото все пак това е челендж. И къде сол. Така, сол. Челендж с склад не е много добре. Какво се прави? Дайте да виждаш склад. Малко камерката е така. Не знам така става ли. Малко преместих, защото не е удобно така. Не гледате. И по-скоро виждате. Сега виждате цял екран. Просто така, виждате ли сте си снайпер и зелен? Вижда ли сте? Да, вие сте си виждали. Виж къде лети от патрон. Видяхте ли? Виж, сега стрелям. И там отива патрон с 1 милион километра се едно. А към тебе ще отиде ли? Аз какво правя в момента? Аз не знам какво правя, човек. 5 минути видео.
Oli sejam dur. Скачам на най-доброто място. Няма тук. Аз ще. Чието тавър ще няма скачам. Така че скачаме. Ентист. Ей, тук скачаме. Или не? Там при корабчето му скачаме. Не. На тази се останция. Да видим какво има тук на кацата на хора. Като е на склад кацато 4, но тук на кацата аз казвам каца. Искам само да казвам, защото няма какво. Има ли лава оръжие? Това е лък. И разбираш, че е лък, защото винаги има лъци вече. Просто много висок камерата, защото бля става. Да, добре, вече го взех. Или малко е натам. Опа! Няма какво направим. Така ти си недоволен от спорта. Това е недоволствие, не играем само с лукове. Няма да играем с лукове, нали имаме член да скачиме бла-бла-бла. Това влиза вътре. Още. И гори това. Ето ти на колата ти. И така, ако някой иска да поръча, изгорела. Не сте виждали май изгорела кола, не знам според вас. Гръмнала. Наживо. Не в въобще един гръмната кола, но... Така ме! Злато! Ходи ми се до туалет. Колко имаш тука, боже! Тука това като беше някакво... Нямаме много експедиент, да. 1000 и нещо си, да. Не. Хвърлихме се букука. Пак има човече. Пак трябва да продължава това. Ние имаме... Оле, ще дишам бързо, бе. Какво имаш тука? Сладък си, много сладък, колко сладък си. Виж колко сладко. Купувам си мерки. Така, само това си купувам, защото... че няма ми си хъба златото. Добре, хора. Сега за Виктор Реал ще купа едно нещо. За друго нещо. Аз не съм направил 2 кила да си купа една раница. Нали се разбрахме като спечеля Виктор Реал да взема един. Човек за 2 кила една раница. Какво друго ще вземе? Какво вземе? И не съм срещнал, човек, като аплодисменти. Какво е това аплодисменти? Какви аплодисменти там? Аплодисменти.
Аз съм му казвам колко питиш менти и ще гъде. Ти с това нещо ще ми направиш на пастет, човек. Наистина, ето, това има една помпа, която някой ще ми скочи и ме десне в главата като някакъв пил. Има ли човек? Дано да има. А то окей, много хора има. Как точно в този град няма? Град ли не знам какво е изобщо. Къде трябва селото е. Там министри, председатели. Там войната, Украина, Русия. Не е много добре. Защото едно нещо. Някой идва тук. Някой е бил тук. Добре. Разбрах вече някой е бил тук. И винаги трябва да отваряш честа, да иска злато, чупи диваните. И ето. Какво е това? И злато тогава? Ми магия, какво да е магия? Ми магия. Да, магийка. Аз викам магийката. Магийка се нарича. Торнадо! Къде? Това торнадо е до мене, до Rocky Hills. Това торнадо, той далече направо към Христо Ботев. Христо Ботев, човек. Аз той Христо Ботев е много добър. Човек, не човек, сок човек. Маха целото град. Само като срещна този човек ще го издевна. Ужас, колко силно бучи вятърът. Не ми се издържа, не съм ходил до тази туалетна много време. Долу на Rocky Hills. Битка! Как стана тапа битка, човек, там? Битка на Втората световна. Битка на Третата световна, да кажем. То Втората е минала. Много време. Да, изгубите самия. Да. Аз тук го активирах, той иде тук при мене, щупи ме на... Ще ми иска да ме щупи на гъши пастет, защото го таковам. Ето какъв човек. Непослушните. Те са мобилните! Какво е това нещо? Остават ми да си пинди... 25 човек. Хвайт сме на Rocky Hills. Ти го подминах. Ами аз... Какво да правя? Освен да сте боснате. Освен тебе... Само те му правя нещо. Само те боскам. Имаш точно 2, за да стана на 100 мерси. Ай, там е съкровище. Там има съкровище. Битка. Абе, човек, какво става с това, бе? Битка световната, Трета световна ли, бе? Не Twin Towers, човек. Това се побъркам, направя гъши пастет. Тук си разхождаме. Тук планината все едно ще ми изкочи човек. Оттам е някакъв Twin Towers. И аз тук слизам, за да гледам къде е това съкровище. И то къде е? Там! Ти си луд. Бе, значи там, виждам го. Там вижте го. Той там, самия там.
Това е на пътя. Да, малко в тревата, мерси. Мерси, че ми фърваш тревата. Мерси, гледай колко хубави оръжия има. Ама тук мисля, че не мога Те другите не ги взимам, взимам се много кола просто. Така че махам се. Да, отгънат съкровището си, да. Зе. Ай. Аз мога да се хрия като краз, бе. Толкова пресна главата и чало с него. Какво е да приготвил? Не той един кил, не той един кил, не приготвила тъчи. Игра, 16 човека остават, Меси. Много ти благодаря. Меси, човече. Дай ми едно зълче маслина и това ще му ползва. Това ще му отползва, да, ще му отползва неко си бъдълче за 5800. Това е кофе. Аз мисля, че е някакво такова, което се превърна. Защото има такива. Това от торнадото, защото го изхвърли. Това торнадо къде бе? Той на Тинтетал отиде бе. Почти де. Не знам ли е Тинтетал, отиде далече. Няма на 13-то място. Така ти колко гайкав хакер човек. Какви работи той има? Добре, може да направя точно това. Може да си купим раницата от Titan Shop-а поне. Имаме 2 кила, да е. Въобще за 2 кила. Ма имаме и корона, което е добре. Аз лета във въздуха, преди с някой да стълне бедни. И ме отели в главата, това е гати. Аз съм в торнадото, ей! Ти знаеш, че има торнадо, защото е голямо, но не виждаш, че съм аз вътре. Докато не виждаха. Не. Тям просто е и тука. Просто удобно много да се кличе, да се направя гъши, да. Общо 7 човека остават. 7 човека, мерси, сега се убиват човек. И така пу-пу-пу, и там ще от друга пу-пу, и другия пу-пу, пак и другия пу-пу, и стават един. Ето, един умря сега. Ако го пре от пут. Хуета, Тинтен Табърт го няма. Сега тук имаме малко гъбки, за да се възстановим живота. Лад колко експириенс. И Тинтен Табърт се замука. Малко част от... Половината част от Грейс Гровел е освободена. Колко невероятно. И сега, това се го изпиеме.
има идва някаква маймун и ми щупи малко щит и сега другия ме стреля и ме загуби вече. Другия ме загуби, ще го върва. То го убих с помпа, защото си всяки нещо избия пика и ми дойде с SNG, бие с SNG, аз го приемих с помпа. Какъв ми е проблем? Да, има мерки и ръкавици. Остава 4 човека да ближа до победата ми. 10 кола не стича много от хубаво. Здравей, ти какво правиш там? Това трябва да ги спием. Хора! Не мога да взем нито един патрон, хора, и защото пълен патрон. И нито един метрал, защото всичките имаме много материали. На 2000 почти. 3000 направо кажем. Много материали. И на 160 аз съм най-великият. Гледай то как ме стреля. Гати. Шити. Гати, човек! Не бе. Не. Между другото си пострих и някакво. Затова си купим скина, защото оцелях дълго. Вече да не съм да се вземе. Така че взехме се добре. И къде беше това? Ето. Seven, 4 selected. Ordering. Processing. Thank you. We in. Purchase complete. Play. Button. Press cross to select. Back to game. Play. Fortnite. Така хора, надявам се игра с този клип, така дайте един палец отгоре, абонирайте за канала с камарката и чао! Следващия път, абонирайте за каналката и чао! Следващия път.